Аз съм много щастлив да бъда в Смолен. Бил съм тук един път и ми хареса града. И ние решихме да направим изложби в малки градове в България, защото до сега сме правили по 3-4 изложби на година в големите градове. София, Пловдив, Варна, Бургас и прочее. И сега Смолен е първият малък град, където пристигаме. След това ще идем в Русе, в по-малките градове. Може да сме малък, но с големи сърца. Да. Има нещо такава. Наистина аз искам най-напред да благодаря на ръководството на този хотел, което наприе много сърдечно и ни улесниха много задачата. Директора е тук, на който благодаря специално. Професор Донде искаше да дойде. Ние имаме три изложби точно сега в Европа, в Сан-Лоренс, в Кортина д'Ампецо и в Сан-Ремо. И четвърта тук, и той чисто и просто не успя да прескочи до тук. Но идващия път обеща, че ще дойде. Тези картини са рисувани отгоре-долу 15 художника, които са във Флоренция, Кремона, Милано и Рим. Това са реплики, ние ги наричаме фалшификати, защото ти би трябвало да отговарят фактически на оригиналите. Някой път те отговарят и някой път не отговарят. Но са много красиви картини и, например, жената в природата там в края, четещата жена, на 4 февруари са продади в Лондон и оригинала, и първоначалната цена беше 15 милиона паунда, това са 30 милиона лева, първоначалната цена. На каква цена са продади, не знам, но ще видя, като телефонирам на Сотни писва в Женева, ще го разбира. Картините даваме един сертификат, който даваме, как да кажа, казваме, че това е един оригинален фалшификат.